Така спокойствие, живота е спрял. Имаме си приятел тук. Мати! Ела тук. Ела, Мати! Мати! Колко си хубава! Мати! Ой, сладоранка ти! Сладоранки! Ой! Ой! Ой, как мъркаш ти! Ой! Кефтенца тайм! Бари, елай тук! Елай тук! Тони! Ние сме на среднощна разходка в балканското ни село и разхождаме естествено бари. И бари, да. И е много приятно, защото вечер е хладничко и въздуха е супер чист. Бари, ела насам. Малко ходи в краката кучета, но... That's fine. Добре, хора, и лека нощ. Ще се видим утре. The next day. Ето какво прави вашата уж влогърка. Бари? В YouTube. Разем човече. Нали, Бари? Кучето, когато е по-голямо и едро от стопанката. Господине, може ли да слезнете, защото не ми е така? Не ми се жалвайте и не ми се подмазвайте, ако обичате. Винаги можеш да останеш, ами знаете. The next day. Много е приятно времето. Времето е уникално за разходка сред природата и може да видите за каква гледка говорим. Наистина чувствам се, как да го кажа, щастлива, че съм от село в Балкана, което мога да посещавам когато си поискам. И въздухът тук и самата атмосфера е супер различна, супер спокойно е, както виждате, просто място за отдих.
ние седнахме да се починим на тревичката. Супер приятно с тази гледка. Бари, топличко ли ти е, бе? Топло? Бари, къде е котето? Бари, къде е котето? Къде е котето, Бари? Ела си тук, ела си. Ела си при мен. Ела си. Ела да гледаме гледката. Приятно е. Вижте го, седна си. Приятно е, нали? Да. Ставри, какво ще кажеш за гледката? Супер е, спокойно. Така е на планина. В Родопите си имаме нещо, което е безценно. И ние се разходихме, сега мислим да се прибираме, защото неочаквано наистина е доста топло. И май искаме да пием нещо студено, освежаващо. А и Бари е уморен. Нали, Бари? The next day. Надявам се днешният влог да ви е харесал и тези гледки да са ви впечатлили, както всеки, който е посетил това място. Чао и до скоро!